Днес ще разгледаме един тестер за проверка капацитета на литиево-ионни батерии. Това е устройството, тъй като няма към него инструкции как да се работи. Сега ще ви покажа как става това. Много е лесно. Имаме две гнезда. Първото гнездо е за захранване на модула. Той може да се захрани както от батерия, така и от едно захранващ жак 5,5 мм между 5 и 12 волта. Ние днес ще го пробваме с батерия. Първоначално, като купите самото устройство, понеже много трудно може да влезе батерията вътре в гнездото. Китайците не са си свършили добре работата. Така че с едни клещи може внимателно тук да натиснете тези контактните клеми и да ги смачкате леко, без да счупите гнездото за батерията. И след това да я напъхате вътре. От дясната страна е батерията, на която ще измерваме капацитета. Така в случая тази показва 5800 мАч, което е доста съмнително. Бутона за включване. Какво се показва на екрана? Напрежението на батерията. Напрежението, при което ще се изключи разряда на батерията. Натварването на разряд и отдолу показва цифрите, които капацитета на батерията всъщност, когато изключи накрая. Последната цифра, която показва, е всъщност реалния капацитет на батерията. С плюс и минус може да регулираме изключващото напрежение към батерията. В тази батерия е 3,7 волта, така че нормалното напрежение е около 2,7-2,8 волта. С този бутон включваме и то започва да отброява. Целият процес отнема няколко часа, така че за сега ще оставим тук самата платка и ще се върнем пак към нея след няколко часа. Отново се връщаме, за да проверим какво стана с теста. В момента виждаме това, което се показва, 1100 мАч. Тъй като батерията не е нова, аз съм използвал вече доста месеци, може да предположим, че реалният капацитет е бил 1200 мАч. Нищо общо с това, което пише 5800. Нещо в допълнение, което мога да кажа към тази платка, ако имате друга батерия, което е друг стандарт, не 18650, може да е по-голяма или по-малка, също може да я тествате тук на този уред. Просто вързвате две жички тук на тези клеми и свързвате полюсите на батерията. Може да бъде всякакъв размер. Това е за сега от мене. До следващия път.